Весела Коледа, приятели мои! Радвам се, че сте около мен. Пожелавам ви в този празник да е споделен, а в задаващата се 2018 година да се чувствате обичани, да се чувствате успешни, да постигате вътрешен мир, животът ви да тече в по-малка плътност и да имате повече поводи за радост. Весели празници!